Акумулаторна машинка за точково заваряване. Здравейте, приятели! Днес ще тествам тази машинка за точково заваряване. В комплекта влиза една ролка пластина за заваряване, 4 фиксатори за батерии, кабел за зареждане и резервни пинове. Можете да регулирате отстоянието на заваръчните пинове и да ги заменяте. Има 7 степени на мощност и може да заварява пластини с дебелина до 0,35 мм пластини с никелово покритие, до 0,20 мм стомана и желязо и до 0,15 мм чист никел. Машинката се отличава с голямо удобство за работа, защото е 2 в 1 и можете да работите с една ръка, защото няма външно тяло с кабели. От моя опит заварява много добре, защото когато се опитах да разделя заварените пластини, заварката не се счупи, а се скъса самата пластина. В края на клипа ще дам оценка за продукта и ще сложа снимка, за да може да го намерите ако желаете. Напишете в коментарите какво вие мислите за продукта и каква е вашата оценка за него. Ако ви харесва да правя такова съдържание, моля да харесате видеото и да последвате канала.